350 000 пътници дневно, висока скорост на пътуване, намаляване на парниковите газове и нивото на шума. Това са само част от ползите за софиянци от построеното метро. Изчетоводителката Елеонора усеща разликата. Всеки път, когато пътува с метро, за нея е удоволствие. За жалост много рядко го използвам, но би казала, че е един от най-удобните превози за София. Поддържа се винаги чистота. Периодите, когато съм пътувала, са на често влакчетата, така че мисля, че е най-удобно. Метрото е предпочитан транспорт и заради сигурността. Метрото е един от най-сигурните транспорти. Значи, ако вземем по цял свят мащабите, въздушен, надземен, железопътен, автомобилен, градски транспорт, масов транспорт, не говоря само градски, ще видим, че най-малко са проблемите в метрото. Няма дума за сравнение. Значи разликата е много огромна. Може би с тези новите автобуси е приятно да се пътува, но с линията, която аз пътувам до работата, е кошмарно. На метрото е много по-добро. Спестеното време за гражданите е 90 000 часа дневно. Това е големият транспортен ефект, който има и социална функция, защото това време го освобождаваме на хората, всеки да си го използва така както иска. Било за работа, било за лични други нужди, било за почивка, било за развлечение. С изграждането на двете линии на подземната железница в София, в центъра на града е открито безценно културно-историческо богатство. Централната станция Сердика е превърната в музей единствен по рода си. Удоволствие за пътуващите в забързаното ежедневие. Точно там срещаме група туристи от Израел. Елинора остава възхитена от това, че метрото ни е превърнато в музей. Много ни харесва. Много. Точно като другите европейски градове. Много е хубаво това, че пазите цялото си археологическо богатство. И хората са много приятни. Историята ви е толкова богата и интересна. Много ни хареса. Според екскурзовода на групата Никола, чужденците остават най-впечатлени от станция Сердика. Те като цяло много се впечатляват от това, че на практика под модерния център на София има римски град, който лека по лека започва да излиза и да се показва на хората и на туристите. И това, което виждат тук, е също толкова впечатляващо. Казвам им, че това ще се превърне в един музей на нашето римско наследство и те действително са много впечатлени, защото хората нямат представа, че в София има толкова много културни паметници и че тя е толкова стар град, римски град. Станцията музей Сердика и експозиция от 12 витрини, представящи историята на античния град. Малко време за култура в забързаното ежедневие на столичани.